Браво!
Ей, това му е левия крак, Стефи! Къде е отзад човек, като има вена стен? Къде? Да, да. Айде, айде! Марто, задръж, Марто! Попча, пари! Айде! Меси! Лионел Меси! Първо отговори! Не, изчакай. Ти си вътре. Хайде само.
Добре, добре, да има удар, това е. Е, вътре ти я пази удара, ти пазиш човека зад него. Айде, момчета, трябва да си излез от тук и води хора и ти. Иво, излез малко към вратара, Иво, да има един човек там около вратара. Краси, браво, Краси. Сам си, Иво! Арсенал, какво ще аз мяло, е? Без колко си. Момчета, отзад много увисват, използвайте го това! Стойте по-напред! Ивчо, е това е Илко! Илко, е това е град! Е това е град! Къдръв е тук, Къдръв! Ти си Къдръв! Ивчо, Ивчо! Бате, Илко, това... Момчета, какво е с него, бе? Обърни се, Илко, фали човека! Аре сега си гледайте хората, един отзад! Един отзад! Ам това спя, е! Аре, бутай малко! Лаво, е! Лаво, е! Тихи, тихи! Сам си, Бобка! Аре, аре! Драп, кой отвори? Още, още! О, иде! Дойте така, момчета! Добре, добре! Момчета, аз служаме тайм-аут, пийте вода! Послед служение! Ама ние някакъв няма лика! Момчета, точно там! Точно другото страна! Излез от тук, Анжел! Излез от тук! Излез! Краси, Иво, нямате никой! Ляво, ляво! Марти, успокой малко! Марти, успокой малко! Желка! Как не мога да си пан човек? Марти, я дай малко дълги на ниви! Налива и дълги към Анжел! Към Анжел! Краси, там! Краси, там! Стой, стой, стой! Краси! Краси, почивай там! Иво, ти си надясно малко, Иво! Е, окей, краси! Защо? С глава? Държи ще, отпусти. Не, да, да, да. Момчета, не пряха, това не взима казвата около сина. Оля, е! Юче! Я бе! Е, това право не го знава. Ето бе! Още ли тук, ела Здравко? Е, дава, другите. Ела тук, Здравко! Некой да отиде по градите. Това не пряха удар. Е, Темсо, виж! Анжелка! Какво стоите трима човека там, бе? Почуй! Изтеглете хората от там! А Желка, не ги вкарай вътре, стегли ги! Слава сте! Добре, добре, добре! Имаше Анжел отзад! Задръж я тази топка, момчета! Задръж я! Подай два паса! Там си! Сам! Здравко, бе, тесто! Лево си гледаме! Центъра! Они се чувстват. Иди напред, напред. Паса към център, внимавай. Енчо! Браво, чете! Чета, 15 минута. Не мога да разбера. Горе на едно става бузо, бе. Ей, като игра за шипи. Не, ей, като игра за шипи. Тъч, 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 тъч. Ава, аз казвам да стегнах майка. Това на човека сме отзад, това да изнася. Айде до хората, по-близко до 19-та, братчета. Ивчо, няма човек, Ивчо. Левчо! Пак, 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 пак! Айде, хът! Боби, имаш кудри до това, да, Боби? А, жава сам! Браво, Ивче! Браво, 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 Краска! Чакай, Краси!
Назад имаш. Сериозно, бе, Киро! Браво, Жел! Браво, Краси! Ego, Fener, Ego, Ego! Ай, кажа!
Говорите! Зад! Пасим спал! Кадръв! Вие ще излезе топката и изпомене! Така! Налево! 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 Давай налево! Желка! Изкарай го малко! Не мърдайте на него! Пак после говорите и завикате! Копни я по горната града! Отстъпи! Отстъпи Иво! Иво с него! Да не минава Илко! Само стой! Само стой! Браво, бати Илко! Ама Степчо, ова по-близко.
Браво, Ивче! До хората ви чета. Краси е тук и тръгва. Краси с него до края. Браво, Краси! Краси, мине, бъде! Ови, отидете някой при Ивчо му помогне, шо иде, шо иде, няма какво да прави. Стой там! Краси, върни се на идея. Върни се на идея. Боби! Ето ти я, Боби! Браво, Степчо! Стефи, по-близко. Ето ти е, Степчо. Да, браво. Браво, момчета. Остия, остия, Ивчо. Ивчо, остия на Степ. Да, браво, Боби! Убием да го отпреда! Сам си, брат, Бобчи. Айде, трябва ни тоя гол вече. Ивчо, малко надясно, Ивчо. Малко надясно. Краси. Къдръв, излез малко. Браво, Ивче, браво, Ивче. Имаше нарушение тук. Беше. Браво, Бобка! Боби, не ти, Боби, не! Краси! Краси, сам си, брат! Кипа, Ивче! Да! Браво, браво! Браво, Краси, браво на двамата! Краси, помогни! Браво, Бобче, браво, Бобче! Примерят се назад, дай се центъра и чакай! Краси, фани го тук, поеми го то! Боби, ти надясно! Обърнете се и по хората. Краси на ляво. Стефане. Иво, изчакай малко. Стефан. Боби до край, Боби! Сам си! Стой така! Върнете се на центъра и двамата! Стой така! Изчакай! Сам си! Краска, почивай малко! Аре, момчета, са две минути с мене! Давай! Момчета, чакайте ги зад центъра по хората. Арва се! Браво, Марто! Марто! Чувай се! Марти! Аз съм отзад! Стефане, не Бобка! Отстъпете по хората, момчета, ай почивайте малко след центъра. Аре, оставете ги, нека тук е вод. Почивайте след центъра, Анжелка! Плащам! Чакай да излезе, бе! Добре! Боби! Приятелю, той го гони, бе! Той го гони, не горите, не го пъта!
Боби, изчакайте ги, бе! Това се! Трима човека гоните един, бе! Браво, бе! Браво, Билче, бе! Е, пак, Илко! Дай напред, Кире, дай! Илче, върни се, върни се, поступи го! Ало, зад, търкал! Илче, за тази слезе! Папи, кола, бе! Айде, кола, бе! Сила, мечка! Браво, бат Стефи! Удара, Стефане! Удара, Стефане! Дай ми пак! Дай ми пак, аз забих! Аз към на знавки да дам! Стефане, на левия крак! Стефан, на десни, извиняй! Първа! Браво! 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 Браво!
Е, Стефан, Илко, да остават отзад. Боби, отиди по към Краси. Иво, яй ти на него. Вътре! Аре, аре! Прибърят се отзад! Дълга му е, дълга му е, дълга му е. Стефан, виж. Учете е спорт, тези се. Айде. Браво, учете. Стой, гипче, не знам. Бира. Да, учете. Айде, почва. Горе ли? Играй. Горе. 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 Учета, е, това не искам да се случва. Стига сте бляли, гледайте хората са. Краси, ви 17-ката, краси! Краси, сам си, краси! Боби, зад центъра, приберете се и изчакате ги. На задна града, на задна града. Абе, Илко, какво правиш? Рихни силно долу. Прибери се, аде, прибери се, прибери. Момчета, аре, момчета! Не на пети! Е, това е целият отбор. Айде, сега си гледаме хората, има хора, нека дойдат, айде! Без вал, без вал! Браво, браво, браво! Боби, задръжа малко, Боби! Браво, браво! Ето там, чета по хората, Боби, ема малко по-насам. Стой така, стой така, стой така! Аре, Славко! Айде! Ама е, това е Боби, е твой човек тръгва. Добре! Браво, ме! Иво, назадна града. Айде, още 10 минути влизам. 11. Аре, е, 11. Стефане, я потърси вратата. Ама да тупне, да тупне вътре. Ама не те там, прата по ове, само стоят там. Ма не бе, той стои бе, Стефчо. Аз само стоя бе, нещо. Краси, отзад, чо? Трябва да стана до него. Ще бием. Майка ти де. Краси, айде, краси. Абе, ако се е изморил да казва. Е, сега. Не спочахме да обисваме. Айде, де! Айде, де! Е, карам, бърдам, бърдам, бърдам. Е, Ама момчета! Е, кало, Семчо! Семчо! Сам!
Краси, разчитам, Краси. Краси, не, Краси! Боби, елай тук. Боби, елай тук по-бързо, елай. Боби, елай. Давай, тичи, тичи, тичи. Боби, Боби. До хората, до хората. Боби, Боби. Боби е до тук. Пасове, бой, бой, пасове, не решай, не решай сама. Давай, давай, давай!
Kiro, zad, Kiro, Kiro! Izvesno, Kiro! Are, evo, evo! Trčo! Da, bilo već! Dobro, dobro, dobro! Idva, Bobi! Dobro! Dobro! Краси, лаун, помогни, не се нервирай! Краси! Дай му шилто си и пъде, човек! Спира така пет пъти! Дай тук, дай! Дай тук при мен! Хайде, ебе! Играйте, е! Вътре, шака, е, па е! Сам! Чисти, чисти, драпо! Аре, бе, сам! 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 Иде, иде! Да ме минава, сам! Харио, харио! Харио! Хайде, иска, иска, дай му! Боби, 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 Боби! Сам, сам! Сам! Нема никой в гордата! Краси! Тръгни, бе! Тръгни, бе! Тръгни, бе! Ги малко, бе! Оче ги ритне, ги е, учета! Важното е да се биете групи! Важното е да... Пет човека само, които ще правят по три доски. При три доски, ако е равно, продължаваме само пет, тия пет човека. Айде, елате тука! Вратара, двамата вратари! Thank you.